Здравейте на всички! Благодарим на Бога за това време, което имахме преди службата на хваление. И сега е време за малко по-сериозната част. По някой път има по-весела част, по някой път има и по-сериозна. И темата днес е отношението на вярващите към света. Нека първо да се помолим обаче. Господи, благодарим Ти за това, че Ти си тук с нас. Ти си този, който променяш сърцата ни, Ти си този, който направляваш мислите ни, Господи. И Ти си този, който изцеряваш сърцата ни. Молим Те, Боже, нека Това Слово сега да попадне в добра почва, във всяко сърце, Господи, и да произведе траен плод за вечността. Благодаря Ти в името на Исус, че Ти ще направиш всичко това за нас. Амин. И така, когато почнах да се подготвям преди 2 седмици, защото реално аз трябваше да проповядвам предната седмица, беше доста, предизвикателно за мен отново да съм на амвона, въпреки че знам, че не съм от най-добрите говорители. Ако не съм на амвона, има възможност да забавлявам хората по някой път и да говоря сладки приказки, обаче когато съм на амвона, сякаш си глътвам граматиката и ми става трудно да говоря. И през цялото това време аз се молех и понеже ежедневието ми е еднотипно, всеки ден правя почти едни и същи неща. И аз просто имах повече време, така да се каже, с Бога. И в молитва си задавах въпроса: Господи, защо трябва аз да проповядвам точно сега? Аз не съм, може би, най-добрия съд, който ти да употребиш. И съответно минават най-различни мисли през главата ни относно на това колко правилно стоим пред Бога, какво е обхождането ни с Бога. И темата всъщност беше много... Аз започнах да се подготвям за темата, но тя беше супер хаотична. Просто със всеки изминал въпрос, който аз си задавах към Бога, идваха нови и нови неща, които, като един ученик, когато почне да учи, и колкото повече учи, толкова повече разбира, че нищо не знае. И трябва все повече и повече да учи. И в крайна сметка това беше голямо изпитание за мен, защото буквално цяла седмица, може би повече от седмица мина и аз си стоях на едно и също място, с моите си размишления, с моите подготовка, но то всъщност всичко беше супер хаотично. Но в крайна сметка, след вчерашния ден, в който така мога да кажа, че наистина имах прекрасно време с Бога, въпреки работата ми, смятам, че това, което съм написал, защото по-голямата част от нещата, които ще ви кажа, ще ги прочита, защото не искам да пропусна нещо, в което Бог е работил. И така, отношението на вярващите към света е темата. И проверих какво означава думата отношение в тълковния речник. И отношението е начин на поведение към някого. И съответно следващата дума в темата е вярващите. И аз си зададах въпроса: Господи, какво ни определя като вярващи? Какво значи да сме вярващи? И много често се наричаме такива, но всъщност ежедневието ни и живота ни сякаш не подобава на вярващи. Много често се оплакваме,
много често лъжем, много често изкривяваме истината, много често не сме това, което трябва да бъдем. А всъщност, какво ни определя като вярващи? Вярващи са хората, които са се покаяли. Вярващи са хората, които са осъзнали къде са били и са разбрали къде искат да бъдат. Вярващи са хората, които са преживяли новорождение. И като казваме новорождение, то в самата дума се казва всичко. Трябва да станем нови хора. Вярващите трябва да имат свидетелство за нов живот. Живот, действие, реална промяна. Не просто да се наричаме вярващи, а всъщност хората около нас да виждат, че ние сме си същите последните 15 или 20 години. Защото когато ние се новородим истински, Бог ни показва местата, в които грешим. И Той ясно ни показва нещата, от които трябва да се откажем. Живот по подобие на Христос. И не на последно място, това, което много силно работи в моето сърце последната седмица е всеки ден вечност. Не знам защо така го написах, всеки ден вечност. Но може би готовност за нея или просто живот в тази вечност, дори тук на земята. И на последно място в темата е света, защото отношението на вярващите към света. И какво означава светът в Библията? Важно е да се уточни, че Библията използва думата свят в различно значение. Светът като Божие творение и хората в него като обект на Божията любов. В Йоан 3,16 Бог казва, защото Бог толкова възлюби света. Защото Бог наистина възлюби света. Той ни създаде по своя образ и подобие. И Той възлюби света заради хората, не заради греха в него. Заради Божието творение. Защото Бог е творец и Той ни създаде по своя образ и подобие. Бог обича хората. Ние също сме призовани да обичаме хората, независимо от тяхното състояние. Защото всеки човек в определен участък от време има трудни, щастливи, не чак толкова щастливи моменти и всеки е в различно състояние спрямо времето. Но ние трябва да обичаме всеки. И не на последно място светът като система противопоставена на Бога. И в 1 Йоан 2, 15-16 не обичайте света, Бог ни казва. Не обичайте света, нито онова, което е в света. Това включва ценности, мислене, начин на живот без Бога. Всяко наше действие, всяко наше решение трябва да е съобразено с Бога. Вярващите в света не са от света. В Йоан 17 глава, от 15 до 16 стих, Бог ни казва, не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от лукавия. Бог ни е поставил в света, но Той ни е обещал, че ще ни опази от лукавия. Защото този свят лежи в лукавия. И аз, докато разсъждавах и мислех върху темата,
си казах, това не е ли същото като човек, който има двойно гражданство? Ние сме хора, но в същото време сме, как да кажа, ние сме с двойно гражданство. Щом сме вярващи, щом сме повярвали в Бога, щом сме имали всички тези опитности, покаяние, новорождение, всичките опитности, които сме имали с Бога, ние реално сме хора с двойно гражданство. Едното гражданство е гражданството, в което Бог ни е поставил, т.е. да извървим пътя си, вярата да опазим и времето, което имаме на тази земя, което Бог ни е дал, да служим и да правим неща за царството. И в същото време Бог ни казва в Словото си, че ние сме граждани на небето, на вечността. И докато си мислех за вечността и за това как съм двоен гражданин, с двойно гражданство, си помислих само, че ние, голяма част от християните, искаме да имаме двойно гражданство и като едни малки деца по някой път застанали на оградата, когато ни е удобно да сме със света, да скачаме в света, да правим нещата, които са привични за света. И в същото време да си мислим, че можем да бъдем и стоейки там на оградата, когато искаме да сме Божии, да скачаме в другото царство, само че едното царство и другото царство нямат нищо общо едно с друго. Просто ние трябва да решим в кое царство искаме да живеем. Дори тук на земята. Ние имаме възможността да решим чии граждани да бъдем. Да се стараем да правим най-доброто тук в света, което всъщност е подготовка за вечността. И чрез какво ще се самоопределяме като граждани, поданици на кой свят сме? Нещото, чрез което ние се определяме като поданици или граждани, е лоялността на коя страна сме. Трябва да се вижда отдалеч ясно от чия страна сме. Не можем да стоим като малки деца на оградата и да скачаме от едното царство в другото царство. Ние имаме само една опция. И тази опция е да стоим единствено и само в царството на Бога. И това нещо Бог ще го види, ако ние сме лоялни към Него. Не може да прескачаме между света и Бога. Пример за това е живота на Йосиф. Братята му го продадаха като роб, после Петефрий го купи като роб, после жената на Петефрий му фърли око и искаше да го има за ползване и той трябваше просто да реши от коя страна трябва да бъде. И той избра. Той имаше две опции. Едната опция беше да си легне с жената на Петефрий. Най-вероятно Петефрий нищо нямаше да разбере, защото жена му щеше да е доволна и нямаше да кажеш нищо. Пък можеше и да разбере, не знам. Но в крайна сметка той избра Бога. Той избра правилното място, върху което беше той позициониран. А именно моят Бог. И на второ място той остана верен и на царството, в което живееш. На своя господар Петефрий. Той каза, аз няма да се греша на моя Бог първо и второ, аз няма да се греша на моя господар, като си легна с жена му.
Въпреки че после беше наклеветен, беше хвърлен в тъмница, но в крайна сметка господарят му знаеше кой е Йосиф. Знаеше на кой Бог Йосиф служи. И той много бързо разбра, че той не е искал да направи това с жена му. Но въпреки всичко, Йосиф отиде в тъмницата. Той знаеше как да живее в двете реалности. Йосиф. На второ място, всъщност на първо място е да решим въпроса с лоялността. Исус или света? Бог или света? И колкото по-рано го решим този въпрос, толкова по-труден ще стане живота ни. Защото чрез нашите действия и нашите решения се определя нашето бъдеще. Но Бог е обещал друго бъдеще за тези, които му вярват и които му служат. И това всъщност се показва, като ние даваме знак на принадлежност. И тук отново примера с Седрах, Месах и Абденаго. Работеха за царя, бяха добри слуги, добри в работата си, добри в службата си. И пред царя, на когото служиха царството, но всъщност това не им попречи да се конфронтират с всъщност небесното царство, на което те служиха, изиска от тях те да се конфронтират с царя. И те казаха, въпреки закона, който ти си издал, ние няма просто да се поклоним. Нито ще се поклоним пред идолите, пред които ти се кланяш, нито ще направим това, което ти изискваш от нас. И всъщност те казаха, Бог може да ни избави, но дори да ни избави, ние на тебе няма да ти се поклоним. И по този начин те дадоха знак на принадлежност, а именно принадлежност към Бога. И Бог не остана всъщност длъжен, защото те показаха на кое царство служат. Следващия ни пример е апостол Павел. И това да бъдем постоянни примери. С всеки изминал ден, колкото повече и повече аз лично се задълбочавам в това да имам време с Бога, разбирам, че от мен се изисква това. Бог изисква от това аз да бъда пример. На първо място така както ме е поставил като пастор на домът ми, да бъда пример, за хората, които са в домът ми. На второ място за хората, с които работя. Може да са единични клиенти, може да работя по някой път и в екип. И на трето място на хората в света, защото всеки един вижда начина на отношения, начина на действията, които аз предприемам, когато правя нещо, и в крайна сметка това ме кара да изисквам повече и повече от себе си, за да може да не бъда лош пример. И не на последно място да имаме близка връзка с Бог. Тук примерът ни е Данаил. Имаме още много примери в Словото Божие, но Данаил не спря да се моли и да общува, дори когато царят издаде указ. Той просто не спря, защото връзката, която той беше изградил с Бога, тя просто нямаше час и ден. Това беше ежедневие.
Това беше нормалното нещо за него. Да има време с Бога. При определеното време той просто не го интересуваше абсолютно нищо друго. Опасност от съобразяване със света. Светът постоянно ще оказва натиск върху нас. Той ще иска нашето внимание. И много често, най-вероятно, ние се подаваме на това внимание. Време пред телевизора, време пред телефона. Аз за себе си лично разбрах последните 2 седмици, че явно съм зависим от телефона си. И трябва да почна да правя нещо, което да промени всичко. Нали? И най-вероятно така е с много други хора. Аз това го виждам в децата си. Може би цялото това общество на телефоните в момента е абсолютно зависимо. И ако останем без телефон, може би един ден, най-вероятно ще влезнем в някаква абстиненция. Света постоянно ще иска и ще оказва натиск, ще иска нашето внимание. Но в Римляни 12 глава ни се казва: и не се съобразявайте с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си. В Яков 4 глава, 4 стих: приятелството със света е вражда против Бога. Вярващият трябва да внимава, да не възприеме ценностите на света. Гордост, материализъм, морален компромис и себичност. И може би още много други неща може да се кажат по този въпрос. Просто границата е твърде тънка. И вероятността с единия крак да сме в Божието царство, с другия крак да сме в света, е твърде голяма. Обаче нашето отношение не е бягство, а е свидетелство. Ние не трябва да бягаме във всичко, а трябва да свидетелстваме. Ние трябва да сме солта на земята, да сме светлината на света. Отношението на любов, но не на компромис. Бог ни казва, че трябва да обичаме ближните си. Но това не означава, че ние не трябва да се конфронтираме дори и с тях, ако виждаме нещо, което е неправилно. Защото Исус не осъди никой. Той беше с грешниците, но той не беше в тяхния грях. Той просто ги изкара от греха им, показа греха им и им каза: отидете си, но не съгрешавайте повече. Затова това е и нашата грижа. Да имаме любов към хората и ясна позиция спрямо греха. Със сигурност ще е трудно. Когато човек има позиция и заеме позиция, по някой път срещу него почват да летят неща. Било думи, било неща, които на някои хора им харесват, на някои не. Но в крайна сметка, щом ние сме посланници на две различни царства, това на земята, ние сме всъщност посланици на небесното царство тук на земята. Бог ни е поставил такива. И какво представлява да си посланник на Христос в света? Ако сме посланници на Христос в света, нито един от посланниците, където и да са по земята, не живее, трябва да се научи да живее
в друг ред и в чужда култура. Всеки един посланник. Ако нашия посланник на България, тук в Англия, той идва като посланник в Англия, но той трябва да живее с културата, която е в Англия. Трябва да се съобразява с среда, в който е в Англия и трябва да бъде връзка между едната и другата култура. Той представлява друго царство. Всеки посланник представлява друго царство или друго правителство. Пази вярност към този, който го е изпратил. Ако ние сме посланици на Христос тук на земята, в света, щом Бог ни е пратил в света, Той ни е направил свои посланици на земята. И ние, като посланици, трябва да се научим така да живеем в чуждата култура и така да представляваме царството, което Бог ни е дал. И в същото време да пазим вярност към този, който ни е изпратил, а именно Исус Христос. Истинската ни принадлежност е нашето гражданство е на небесата. Ние имаме принадлежност, но нашата принадлежност не е в този свят. Нашата принадлежност е в небесата. И в Евреи 11 глава 13 стих изповядваха се, че са чужденци и пришелци на този свят. Това променя приоритетите ни, решенията ни и надеждата ни. Ние сме хора, които не мразим. Ние не копираме света. Не бягаме от света, а светим в света, докато чакаме Христос. Защото наистина целият свят лежи в лукавия. Но това не ни пречи, почитайки Бога, вярвайки в Бога, ние да светим и да изявяваме нашето бъдещо царство. И съответно, като всеки посланник, ако ние сме добри в работата си, тук на земята, като такива посланици на Христос, съответно ще има и ползи за нас. И най-вероятно ползата за нас ще е почетно място пред Божия престол. Поради това, че сме издигали Божието име в враждебна установка. Тук на земята. И ви моля, не се уморявайте и не се отказвайте, защото вечността е близо. И защото Христос не се отказа, а Той даде живота си за нас, за да може да имаме вечен живот и да ни придобие за вечността. Нека да се помолим. Господи, благодарим Ти за всичко. Благодарим Ти за това, че ние сме граждани на този свят, но нашите сърца, нашите умове са с почетното и единствено гражданство – небето. Благодаря Ти, че си ни поставил като сол и светлина на тази земя, за да променяме обстановката на това място, Господи, там, където си ни изпратил, за да светим, Господи, в света. И не света да ни променя,
но ние да променяме света и да показваме на света, Господи, че този, който ни е пратил, е по-силен от този свят. Благодарим и Ти за това, че Ти ще работиш в сърцата ни, ще променяш умовете ни. И Ти благодарим, Господи, че можем да се наречем Твои синове и дъщери. Благодарим и Ти, Татко. Бъди издигнат в нашето събрание, в нашето общение и винаги бъди помежду нас. В името на Исус те молим, остани с нас. Амин.